Честита победа, невероятен успех днес. Как успяхте наистина да детронирате Нефтохимик за купата? Благодаря много. Ами аз го давам на факта, че бяхме по-спокойният отбор. Лукойл със силен отборно по единици, индивидуален отбор. Аз го давам на факта, че ние бяхме много спотен колектив и с спотен колектив победихме днеска. Предполагам и публиката помогна до някъде. Видяхме една абсолютно пълна зала, 2000 души. Несъмнително. Без публиката сме за никъде, наистина. Това ни е седми играч. Винаги са ни подкрепали и наистина искам да им поблагодаря на всеки един човек, който днеска напълни залата и викаше за нас. Освен публиката и колектива, видяхме един много силен сервис през целия турнир. Това ли се очертава като основно оръжие на Хебър? Ами ние от началото на сезона страдаме с този сервис. Много се радвам, че тренировките и усърдността, която положихме, накрая точно на важ, в най-важен момент бяхме във форма точно на този елемент и наистина победихме. Можете ли да пренесете този успех и да продължите по същия начин за първенство и евентуално да детронирате Нефтохимики там? Ами със сигурност е много трудно, но това е целта. Това е целта. Ние от сега, от тук нататък, само нагоре се целим. Мислите ли за матч с Монтана или все още сте подвластни изцяло на емоциите? Изобщо не мислим за такива матчове. Дайте се да се израдваме тук един-два дни и след това ще се влезем в залата и ще почнем пак да работим за... Добро, какво значение е този успех? Все пак това за първи път се случва такъв успех в историята на Хебър. До сега има само един полуфинал до преди 27 години. Ами много е, много е, то се видя. С публиката всичките бяха толкова щастливи, че днес спечелихме. Аз съм за първа година в Пазарджик и такова нещо не съм виждал никъде, където съм бил преди. Благодаря, успех! Благодаря.